Здравейте, аз съм инженер Йончев, ръководител на новия ни обект Flora Apartments. Спрямо тенденциите на пазара, ние отново залагаме на затворен тип комплекс, в който ще може да намерите уединение, сигурност и една среда спокойна за вашите деца. Намираме се в един от най-бързо развиващите се квартали в София, в който имаме вече зад гърба си изградени два комплекса, Flora Park и Flora Park 2. Затова насочихме амбициите си към този проект, който е в същия квартал, тъй като освен изграждането на комплекса, давайки дом на доста домакинства, доста семейства, ние имаме ангажимента към тях да участваме в изграждането на инфраструктурата около тези комплекси. В момента механизацията на обекта оформя изкопа, подготвя го за запечатване, върху което предстои изграждането вече на всички елементи от самата сграда, с които стартираме строежа. Ние от техническия отдел се грижим за изграждането на сградата. Колегите от търговския вече може да дадат отговор на всеки един ваш въпрос. А не след дълго ще може да видите и тях при нас в калта.